Тази събота в специалното издание на предаването Стълбището на Дарик представяме най-доброто от конферентната част на форума на Дарик «Как да живеем до 100». Уважаеми приятели, вашите аплодисменти за главен асистент доктор Иван Неделчев, преподавател в Нов български университет, треньор по културизъм, фитнес, спортна психология. И това е човека, който мога да се закълна, че може да накара всеки един човек, колкото и да не иска да се раздвижи здравословно. Чест е за мен, заповядай. Добър ден и от мен. Аз дойдох тук преди час, преди два. Мислих, че някакво движение ще правим, но на теория ще го обърнем. И моята тема е спорта. С много от вас сме се виждали, с много от вас сме работили заедно. И тия 20 минути, които ги имам, искам да ви представя спорта в една нова светлина. Спорта като инструмент, който да ви спаси от всичко негативно, което се случва в съвременния свят. Да спаси вас, виждам доста деца, да спаси децата и виждам хора на 50, на 60, на 70 годишна възраст, за които спорта е непрепоръчителен, а спорта е задължителен. В нашето общество, водещия си тръгна, работата е ясна, почваме леко-полеко по нашата система, извън сценария. Добре? В нашето общество спорта все още се приема като купи, като медали, като шампионски титли, като отличия, като някакво състезание. Това не е така. От най-дълбока древност, още в Гърция, в Древна Елада, в старите римски писания, които имаме, спорта е социален феномен за възпитание, облагородяване и изграждане на трайни и устойчиви личности. Това нещо в България го няма. В България от 2000 училища 1500 нямат физкултурни салони. Не говорим за такава спортна база, каквато днес виждаме тук. Тя го няма. Часа по физическо е превърнат в свободен час. Детето в най-ранна детска възраст му е отнета естествената потребност да се движи, да скача, да бяга, да пълзи, да маха с крачета. Да се движиш? Е, що с това мълчахте? Не ги ли знаете тия неща? Не ги ли гледате по телевизията и в социалните мрежи всеки ден? Че нашите деца са оставени в ръцете на някой друг да ги възпита. На някаква екранна зависимост. Че нашите деца от 24-часово ежедневие имат 30-40 минути активност, в която не са седнали, не са легнали, не са на стол, не са на бюро, не са пред телефон. Тук има професори, има доценти, има хора, които ще ви кажат, че за нормалното развитие на детския организъм 3 часа на ден двигателна активност е задължителна. И тук не говоря да стане голям шампион. Тук говоря да израсне като здрава личност, като здрав организъм. Да се движиш означава да живееш. Ако не се движиш, умираш. Както ако спреш да дишаш, умираш. Само че ако спреш да движиш, минаваш през един тежък цикъл. Започват болести, лекари, здравна каса, финанси, 3 по 2 от червените хапчета, 4 по 3 от жълтите, вдигни дозата. Започваш живота си като инвалид. 90% от българските деца нямат достатъчна двигателна активност за формиране на нормално физиологично, неврологично и психично здраве. И тук не говоря за мускули, за външен вид и за коремна преса или за снимка във Фейсбук и в Инстаграм. Тук говоря за здраве. Социално здраве. Емоционално здраве. На 3, на 4, на 5, на 6 годишна възраст детето трябва да прикарва 3 часа на ден в движение. Това е задължително. И то не само движение, което го говорихме преди малко, да скача, да играе. Движение и физическа работа под ръководството на педагог по спорт.
не госпожата по география в училище да му води физическо и не от 2 часа физическо на седмица, двата да са свободни, защото детето няма спортен екип. В момента българските родители са се превърнали на таксиметрови шофьори. Взимат детето от училище, карат го на плуване, седят в плуването, после го карат до тях, вие ги знаете по-добре от мене тия неща. Ако имате деца, спасявайте ги. Спасявайте ги със спорт, защото алкохол, цигари, наркотици, енергийни напитки, екранна зависимост, балони, айкос, айсус, там всичките неща ще ги унищожат. Ще ги унищожат. Това, което говориха колегите преди малко. България е страна с уникален генетичен код. И не само да живеем до 100, ние трябва да дадем качество на този живот. Ние трябва да дадем качество на този живот. Не може 80% от нашите деца да са с гръбначни изкривявания. Не може да сме първи по затлъстяване, не може да сме първи по обездвижване. Не може да абдикираме от възпитанието на тия деца. Тук зад мен имам документ, който описва 30 стъпки, които трябва да се направят във всяка една община в България, децата да имат масова двигателна активност. От 10 години ходя по министерствата, нищо не става. Ходя по институции, нищо не става. 52 общини на 15 септември в общинските съвети входираме в цяла България 30 искания от рода на да има 3 пъти в седмично физическо възпитание, да има 5 до 10 минутна ежедневна двигателна активност с цел изправителна гимнастика и здравословна физкултура. Може би много от вас си го спомнят. Да има ден без телефон в училище. Да има час по хранене в училище. Да не заключваме физкултурните салони и училищните дворове след училище. Да влизат треньори по спорт в училище. Да видим какво има в лавките в училище. Какво се продава около училищата. На нас не ни трябва война, приятели. Не знам, ние сме си сами сме си война за себе си. Влизаме в училищата и нареждам на една маса, такава маса като моята, 5 различни плода и 5 различни зеленчука. Деца между 5 и 7 клас не им знаят имената. Не да са ги виждали, не да са ги консумирали. Не им знаят имената. Станали са зависими към газирано, към тестяно, към стабилизатори, към натриев глутамат, към овкусители, към подсладители и не искат да барнат зеленчук. Ядат пъпеш, ядат диня. И ми казват, господине, на мен не ми е вкусно. Питам ги деца, какво правите по физическо, какво играете? И те ми казват, аз да не съм бълък. И аз да не съм бълък. 1500 училища нямат физкултурен салон, имат една зала, такава празна, едно бомбоубежище като хамбар. Сложили са му една табела физкултурен салон, зимата е минус 5, лятото е плюс 40, душове, съблекални, такива неща няма. Където се случва нещо, се случва с една топка, която някой я взима и нещо я прави. Това засяга националната сигурност, приятели. В България е имало най-много столетници преди 80, преди 100 години. Идвали са тука хора от цял свят да изследват българина как живее, как се движи, какво яде, за да вземе пример от нас. Двигателната активност е спасителен пояс за вашите деца. В ранна детска възраст. Задължително. Всеки ден между 2 и 3 часа движение. Минаваме към тинейджерите. Тежка е съдбата на българския тинейджър, защото е залят от всякаква пропаганда. Инфлуенсъри, известни хора от шоу-бизнеса, от реалити предавания рекламират хазарт, бързи кредита, газирани напитки, енергийни, казахме. Ако вашето дете не е част от някаква спортна общност, където да стане уверен, издръжлив, организиран, дисциплиниран, да бъде лидер, да бъде играч,
да бъде част от общност, да поеме отговорност, да изгради хигиенни навици, няма да остане празно пространство. Или влиза в спорта, където се възпитава, или остава на улицата, където го възпитават социалните мрежи. И там всичко приключва. И там всичко приключва. Ако едно дете изгради тези качества от спорта, понеже често се срещам с родители, които казват, ама той Митко няма време да спортува. Трябва да ходи на френски. Ама той Митко няма време да спортува, трябва да ходи на едиквоси. Спорта изгражда качества и навици. Качества и навици, които са в основата на знанията и уменията по английски и по немски. Без качества и навици, дисциплина, устойчивост, постоянство, твърдост и последователност, нито немски ще научи, нито български ще знае. Спорта идва за да сложи основата на здравата личност. Не само да живее до 100, но да живее стойностно до 100. Да живее качествено. Защото нашите хора от СЗО, здравната система, пак ще се появят. И могат да въдържат болни от 40 до 80. Медицината е напреднала, ама, както казва Хипократ, медицината напредна и не остана здрав човек. Толкова напредна. Айде малко аплодисменти. Заради вас после ще пия вода. Няма да я пия. Сега, извън шегата, ако един тинейджър не е в някаква спортна общност, не виждам как ще го спасите от тези негативни тенденции. Задължително. Не е препоръчително и да има четворка по немски, задължително на спорт. И да има петица по български, задължително по спорт. За да може там да изгради тази основа на своя характер. Преминаваме към 25-30 годишните хора, защото виждам много. Виждам ги много, знам за бърнаутите, знам за тревожност, знам за стрес, знам за паникатаки, знам за депресии, знам за психологически състояния, знам колко от вас не спят вечер. Хора, спорта е медитацията. Спорта е терапията. Спортното усещане е той душ, от който имате нужда. Аз съм много уморен. Съгласен съм. Умората има различни разновидности. Има емоционална и сензорна умора, на която вие имате 90%. Да сте на компютър, да гледате, да пращате мейли, да пишете, да сте счетоводители, IT-та, бизнесмени и така нататък. Това е сензорна и емоционална умора. Отивате на спорт, там се уморявате физически и центровете на нервния мозък изчистват емоционалната и психическата умора. Работите ли на бюро, работите ли пред компютър, най-добрият психотерапевт, най-добрият антидепресант се наричат двигателна активност и спорт. Задължително. Не мога да събера хората във фитнеса, които са ми пратени от психиатри. Психиатри, психолози, психоаналитици ми пращат хора, защото знаят, че чрез спорт ще излекувам психологически заболявания. И не съм го казал аз. Хората са казали, здрав дух в здраво тяло. Хората са казали, всички лекарства, взети заедно на куп, не могат да заменят движението. И никой не си прави труда да залее българските училища, българските университети, българските детски градини, събота и неделя парковете и градините са спорт и с двигателна активност. Аз отивам в Брюксел, 20 минути не мога да пресека на светофара, защото има задръстване от велосипеди. 20 минути! Отивам в Унгария, и не съм вярвал, че в една Унгария може да има 20 000 плувни басейни. 5 000 бази за спорт, безплатни, във всеки квартал.
Отивам тук при нашите хора в Столична община и викам: началници, дайте да направим зелени площи, дайте във всеки квартал, дайте площадка, дайте това. И той ми вика: пари има. Място няма от цименти, от панелки и от апартаменти. Място няма, пари има. Идват ми гости, преподаватели в европейски университети. Викам: София, тук Витоша, елате да ви покажа. На 28 минути от центъра на София Витоша. Нито се ползва за ски туризъм, нито се ползва за летен и планински туризъм. Мутрите си правят там някакви далавери. Отивам на Панчерево, езерото Панчерево. Гребане, ветроходство, кану, каяк, лодки, всякакви неща. Прилича на блато. Прилича на блато. Не пляскайте, ще ви кажа кога да пляскате. Ще ви кажа, помислете малко. 25, 35, 40 години, помислете. Какво може да ви даде спорта? Не ми пука кой спорт. Пука ми да отидете, да излезете от комфорта. И тук някой каза: много стрес, ама ни много стрес. Иди при дядо си да му кажеш, че имаш много стрес, като той едно време е имал 10 деца, 30 овце и не е знаел какво ще яде на вечерта. Има градивен стрес. Има спорт, има стрес, има адаптация. Станали сме най-лабилни и най-нежни, откакто съществува човечеството, хора. Не търпим дискомфорт повече от 10 минутки. Изнежили сме се като не знам какво. Огладнеем след 10 минути, сме се наяли тук по лавките с бокуци и отрова. Стане ни студено, след 10 минути сме включили климатика. Стане ни топло, айде пак на студено. Изнежили сме се и никакъв дискомфорт не може да изгради защитните и адаптогенни, адапционни възможности в нас да се съпротивляваме. Не коронавирус, не пандемия, каквото и да дойде, ние сме крехки. Не сме готови да се съпротивляваме. Нямаме имунна система. Здравеопазването не е в болниците. Здравето е в природата, в водата, в храната, в движението, в близките, и да не продължавам така по-екзистенциални теми. Стигнеш ли до болница, звъни на някой братовчет да те урежда. Приключил си. Приключил си. И може би за финал водещия си направи шега с мене. Изчезна. Аз мислех, че за малко, ама добре. Понеже виждам хора на 50, на 60 и на 70 годишна възраст. Мили наши родители, мили баби и дядовци. Спорта и двигателна активност е задължителен за вас, за да укрепите мускулатурата си, да стегнете опорно-двигателния апарат, да оптимизирате хормоналната си система, за да не позволявате при падания, при счупвания и при други инциденти да се залежавате и да отивате в небитието. Физиологичната част. Социалната и емоционалната част на един възрастен човек на 55, 60, 70 да ходи да спортува в група, да танцува по музика, да се събира с себе подобни народни танци, балет или там нещо друго, му дава тази социална удовлетвореност, от която той се чувства полезен и приятен. И понеже преди 20 години, като почвах аз да дигам штанги във фитнесите, ми се смееха на големите мускули, най-доброта антиейджинг терапия, най-доброто, какво беше това? Longevity, най-добрата longevity терапия, най-добрата longevity процедура, най-добрия орган за подмладяване, се казва мускулна тъкан. Там протичат над 500 физиологични процеса, които ви пазят и мозъка, и ставите, и вътрешните органи, и хормоните, и младостта, и отделят хормони на щастието, и ви дават удовлетвореност, и са превенция и профилактика на психологичните заболявания. Така че като тръгнете по рекламите и по социалните мрежи... Трябва ли да свършвам? Още малко. Пет минути?
Давай. 5 минути. Така че като тръгнете да правите някакъв тип подмладяване, освежаване или момента, в който решите да се грижите за себе си, правете каквото искате. Ходете в която клиника искате. Инжектирайте си каквито искате витамини. Слагайте си каквито искате системи. Правите си всякакви изследвания. Нямате ли двигателна активност, която е в основата на развитието на човека, нищо няма да ви проработи. Ама нищо. Каквито и процедури и да правите. Двигателната активност е част от вас. Тя е закодирана във вас. В гените ви, как да кажа, и тук правя само една лека отметка. Понеже нас спортистите често не заклеймяват, че сме малко по-глуповати, малко по... така, по-практични, малко по... нали, сме далеч от интелектуалното развитие. Доказано е, че двигателната активност работи в полза и за мозъчните ви кора, и за нервната ви система, и за неща, които са извън визията. Последно, ако някой от вас, понеже има един-двама тук, има 5 или 10 излишни килограми, не гледам в ляво, нямаме така, няма тук-там, тук-там, да знаете, че това не е визуален проблем. Това не е визуален проблем. Мазнината, за разлика от мускулната тъкан, не е мъртва. Тя е жива и репродуцира в себе си отровни процеси. Събира токсини и така нататък. Ако имате 5 или 10 килограма излишни, значи сте закъсняли да се погрижите за здравето си. При децата, затластяло дете, затластял младеж, затластял възрастен човек. И елате да видите сега, на 35, на 40 при проблеми със здравето, как хората за първи път се докосват със спорта. Пратил го е доктора и му е казал, трябва да спортуваш на сила. Да видите колко тежко му е да се промени навиците, да се промени вярванията, мотивацията, начина на живот и така нататък. Имате ли наднормени килограми? Имате ли масна тъкан? Имате ли здравословен проблем, свързан с обездвижването? Имате ли здравословен проблем, свързан с натрупване на мазнини и холестерол и така, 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 така? Закъсняли сте. Закъсняли сте. 1 грам превенция е повече от 1 тон лечение. Главен асистент доктор Иван Неделчев. Нямаше нужда от помощ въобще, Иване, от мене. Не дей да се оплакваш. Вкусна градина. Продължаваме темата, да, панела ни движение.